Има места в България, където времето е спряло, където тишината тежи повече от думите, където пейзажът е красив, но носи тъга. Тръгнах просто да избягам от жегата и така се озовах в сърцето на една тъжна, забравена, величествена България. Здравейте, маняци! Ние сме пак с тарката навънка и се разхождаме преди да поемем на път, като днес ще ви заведа в северозападна България. Решението ми е обосновано от това, че там го дават леко да захлади днес, но също така го дават и много силни ветрове и гръмотевични бури. Така че ще видим кой е по-хитър, аз или времето. И да, сега ще си приключим разходката и ще се приготвяме за път и ще ви срещна на пътя. Хайде! Между другото, много е важно, като тръгнете някъде на път, да си хидратирате, особено ако сте с мотор или особено ако е топло. Затова, ето аз какво съм направил за пътя си. Ето тук имам едно мягче, което съм си купил от Декатлона. Къде се вижда? Ето 2 литра. 2 литра е пълно с вода и от Декатлона съм си купил разтворими електролити. И така следва кратко и скучно пътуване до Панагюрище, където ще направим малка пауза. Спрях малко в Панагюрище да почина и искам да ви покажа какво виждам в момента. Какво за бога е това? И се продава. Това е малка електричка. Трябва да видим какво за бога. Това те сигурно са дето дигат по 50 км максимум. Аз ще влеза да си взема нещо да закуся и продължаваме към следващата спирка, която често казано мисля, че е към... Забравихме името на селото, Горно или Долно Камарци. Там някъде мисля, че трябва да спра, защото има бензиностанция да заредя. И така. Правим малка пауза и продължаваме. Карайки на север от Панагюрище, минах през село Петрич. Честно казано, никога не го бях чувал. Оказа се, че в района на селото има останки от епохата на Второто българско царство, както и, че по време на Априлското въстание първата и единствена победа на хвърковатата чета на Бенковски е спечелена именно в село Петрич. Друго интересно е, че ежегодно се провежда тържествена заря на паметника в селото, който представлява отрязана камбана. Може да се запитате защо именно отрязана камбана. Ами честно казано и мен ме очуди. Символиката се крие в това, че на времето са претопили камбаните в селото, за да направят куршуми за въстаниците. Между другото, докато сме все още в село Петрич, ако не сте се абонирали за канала, направете го. Много ще съм радостен, може да ударите и по един палец на видеото и хайде да продължаваме. След Петрич продължих на север, любовейки се на виадуктите на магистрала Струма. Прях на един от тях, без дори да подозирам къде се намирам. Тук на 30 юни през 1971 година се е случило нещо, което може би всички от вас знаят. Футболните легенди Георги Аспарухов, или познат на всички като Гунди, и Никола Котков са намерили смъртта си именно на този завой. Стоя тук и си мисля колко метафорично е мястото. Горе е новия път, модерния свят, всеки бърза, не се обръща назад, а под него стария път, тих, изоставен, забравен. Паметника на Гунди и на Котков. Да, част от българската история. Малко по-различна от историята,
през която минавахме до сега, или малко по-различна от тази история. Да. Айде да продължаваме. След тази среща с миналото поех на север към Карлуково, където ни очаква първата ни по-сериозна спирка, именно пещера Проходна, която може би повечето хора асоциират с Божиите очи. Тя е природна забележителност от 1962 година и може би малко от вас знаят, но в нея са снимани доста български филми, като Време разделно, Шменти капели и така нататък, като тук пак се получава интересно сравнение между далечно минало и по-скорошно минало. Друг интересен факт е, че това е една от малкото пещери в света, където се извършват бънджи скокове. Просто фантазията. Колко е готино. Вау! Не знам дали може да видите хората. Колко са миниатюрни. Колко са миниатюрни на фона на тази пещера. И тук става бати течението. Това определено е впечатляващо. Обаче внимателно, защото е доста къмнисто. Може ли такова нещо се? Някой е драскал. Ще видим докъде мога да стигнем. Тук определено няма да е окей да пускам дрона. Радвам се, успях да го пусна дрончето. Макар и да не беше нещо, кой знае какво. Направихме две обиколки на пещерата. И сега излизаме, че взе да се заоблачва и трябва да продължаваме към следващата дестинация. А сега... умори се. Сега продължаваме към Карлуково. Продължих към гара Карлуково, защото, честно казано, на снимки ми изглеждаше много приятно като място и може би като красива природна забележителност, идеална за моя дрон. Най-популярното там е може би Националния пещерен дом, който е построен преди доста години, след което е бил заграбен, не е функционирал известно време и миналата година е бил обновен отново. Така че, ако някой има желание да посети този край и да отседне някъде, може да се насочите към Националния пещерен дом, който виждате в момента. Между другото, освен комфортно настаняване, Националният пещерен дом предлага и запознаване с пещерното дело, тъй като районът е известен с уникални образования и множество пещерни маршрути. След като посетихме и гара Карлуково, е време да се отправим към Деветашката пещера. Деветашката пещера е може би една от най-впечатляващите в цяла България. Тъй като времето напредваше, реших да направя още една почивка. Заредих както мотора с бензин, така и стомаха си с малко храна, че положението изобщо не беше розово. Така, часът е 4 без 20. Пътувам към Ловеч. Положението не е много добре, пак изоставам от графика. Намирам се по средата на нищото на някаква бензиностанция Рон Петрол. И всичко пак ще е на крак, но това е цената на това да посетиш много места в един и същи ден. Така че набързо почивам и продължавам.
след почивката продължих към Деветашката пещера, която е може би най-голямата и известна в района. Между другото, фън факт, за който от вас не знае, в Деветашката пещера е сниман епизод от американската продукция Непобедимите или Expendables, зависи как я знаете. Отправям се към Деветашката пещера. Мотора го оставям в сигурни ръце на този Шарко. Шарко, ще пазиш, нали? Няма къде да отидеш, ей. Аз взех си билетче. Билетчето 3 лева. Не е кой знае какво. Само, че жената на сувенирите каза, че в Ловеч вече пръскало дъжд, което не е много обнадеждаващо. Носа си по принцип дъждобран, но ако има вариант, който да не му вали, ще е много добре. Ето, вече почва да се открива пред нас. Непобедимите две, макар че тук е налепено и не се вижда, но са снимали Непобедимите две. Навсякъде е залепено, пазете чисто. Което е kind of expected. Не трябва да пазим природата. Вау! Това е брутално. Тази е доста по-голяма от проходна. Е доста по-голяма, тя е огромна. Тя е бахти масивното чудо. О, тук са прилепите. Сега ще се качим по тия стълби. Да видим какво има горе. Да, това определено е крипи майна. Гати странното. Това тук чак да побият тръпки малко, ако си сам, как сама случая. Няма никой с мен в пещерата. Деветашката пещера е едно от най-внушителните чудеса в България. С огромната си зала, която е над 60 метра висока, забележете, тя е била дом на хора още от каменната ера, преди може би повече от 70 000 години. Това е доста време. В миналото тя е била използвана за съхранение на храни от държавния резерв, след което става засекретен военен обект. И както ви казах по-рано, тук е сниман филмът Непобедимите две. Нещо любопитно свързано с филма е, че за целите му, мостът, по който минах по-рано, е изграден специално от продукцията и те го оставят като подарък за местните жители. Еколозите и природозащитниците са протестирали поради нарушаване на спокойствието на защитените видове. Както видяхте по-рано, достъпът в галерията, където се намират прилепите, е забранен, но честно казано сега върнах кадрите и видях нещо странно. Пише, че е забранен в периода 1 ноември 1 април. Аз определено посетих пещерата след 1 април. Така че ако някой има идея защо все още е забранен достъпа до галерията, мога да пуснете по едно коментарче. Доволен съм. Получиха се епични кадри. Да, хареса ми тази пещера. Ето е зад мен. Аз вървя към мотора. И останаха ни още 2 спирки в днешната разходка, така че отправяме се към следващата. И дано времето да е с нас. Тръгвайки от пещерата, се отправих в посока Къкринското ханче. Честно казано, не ми беше много по път, но така и така бях в района, сметнах, че е нужно да го посетя. За който от вас не знае, това е мястото, където Васил Левски е бил заловен, след като е бил предаден. А кой го е предал, това е въпрос към вас. Не ми се сваля каската, често казвам в момента. За жалост не работи, но ето тук сме. Летен сезон до 5:30. 5:30. Карай да сме живи и здрави. Ето го. Къкринското ханче. С този търволяк е там. Който между другото, я напишете в коментарите, какво е това според вас.
информация, за който му е интересно. Чакай да се дръпна малко назад, да се вижда по-хубаво. Значи, ние посетихме Деветашката пещера и Къкъринското ханче. Карпачево, гледах го. Крушунските водопади по принцип са тук някъде. Не съм сигурен дали да ги посетим. Мисля, че няма да имам време. Не съм сигурен, че има нещо впечатляващо там. След Къкъринското ханче поех в посока Габрово и връх Шипка, където планувах да е следващата ми спирка, но за жалост плановете не винаги се осъществяват. Шипка е някъде там горе. Това е направо друга България. Тук е някаква брутална мъгла. 10 градуса. Положението не е добре. Нито мисля да се качвам догоре, нито мисля да пускам дрона, защото не се знае какво ще стане. За жалост, не винаги нещата са както искаме. В принцип имах желание, обаче его. Тук гадно е времето. Да. Така че сега продължавам надолу, към Казанлък и ще го смятам откъде ще се прибирам. За няколко часа минах през места, които дори не бях чувал. Село Петрич с черешовите топчета, завоя, където Гунди и Котков са останали завинаги, пещери като от друг свят, пещерния дом над Карлуково, тишината в Къкъринското ханче и бурята на Шипка, дето ме върна на земята. Това не беше просто път, беше като да се гмурнеш спомените на една забравена България. И осъзнах, че не трябва да ходиш далеч, за да се изгубиш. Понякога е нужно само да тръгнеш. Надявам се да ви е харесало видеото маняци и всичко в него. И така, не забравяйте да пуснете по един палец, който не се е абонирал, да се абонира за още такива клипове. Пак напомням, че вече имам членства в канала. Това е маняци. Айде, до другия път.